Има много фигури са направим отключена асфалтовен, понеже тази игра всички знаят, че е брутализмов, така ги наречем игри. И там, че всъщност големи фейлове са много, абсолютно много. И ето, виждате, това е яката кола, Lamborghini, което съм наел на остатъчни 10 дена да я ползвам. После 11. Да, той играе Майнкрафт, защото той от тази игра няма и е нуб на такива игри. Ама не... Какво? Да, добре да имаше. И сега съм готов да кажа една много яка игричка. Тази игричка, на която... Една игричка, която обърках се вече. Кажи, казвай какво ти искаш. На Кирил си ми каже, ако почнат да те убиват, нали Кико? И... Бамна просто. Не, той не че само са ми бамни, просто новото нещо в хип, когато си го апдейтнеш, е, че има дронбот, който като му кажеш кой да му забрани да ти гледа клиповете, той веднага забранява на този човек, затова... Само да ви кажа, че тази се продължава много време и то започва. Изключих си звука на играта, понеже едно ма нервише. Чакайте, виждате ли, колата това е брутализма, направено вкърти от всякъде, някаква яката. И сега, ти изчезнил така, и чакай. Я гори ме! Сега. Това намери. Да, яко. Човек, ти намирал ли си спаунер скоро време? Да ти кажа, аз го намерих в един спаунер в честа. Не знаеш, че се намират тези такове, които са кръстени. Имаше странно, имаше някакъв нейм танк, който е кръстен секс. Ти не си влизал в този спаунер никога. И тупото беше, че целият спаунер беше... На кое място си? На първо, що? Аз тук... Ама сега стана много бързо на четвърто и станах на четвърто, понеже тук има някакъв букул, който има... Не, на първо съм си още. Аз съм много бързо. Право. Който иска да гледа клиповете, казвам за Кирил Манов, може да ме намерите. На английски си човек. Марк ще се абонира, просто не съм качал много време, ще му покажа къде да ме намери, ще се абонира за мен. И просто който се абонира на Мартин, той като цъкне на абонаменти, ще ме намери. Който иска да се абонира, на мен може да ми пишете, просто не съм качал от 3 месеца, мисля, че, защото няма тази възможност, повредим за телефона. Да, все пак,
И аз бих спрял да снимам, ако нямах възможност, само да ви кажа сега, качвам с една таблета, понеже на миналия бях почнал всички клипове на заключение, само приятелите ми, които са ми абонати, пък никой не нямах абонат, защото никой не ми гледа клиповете, няма, не съм се абонирал. Както и да е. И затова почнах на таблета да снимам. И пак съм първи направо ги къртя от всякъде. И винаги се прицепвам и минавам по тъпия път. Да. Този клип също ще стане по-малко от 15 минути. Може да го направя и 15 минути, не знам. Гледам да... Доколкото се играе. Какво? Доколкото се играе. Не, аз гледам да ги правя по най-много по 15 минути, понеже ми се правят и на мен много дълги клипове, пък и предпочитам да направя 5-6 клипа по 15 минути, отколкото да направя 1000 клипа, които са по... Да? Човек, аз бях направил последния ми клип. Нека да спрях клипа малко, понеже с клипа се говорихме на тайнички неща, които не исках ви да ги знаете. Човек, аз брат ми отбора. Препоръчвам да не, чай, че се спрям повече за следния път, за да брат ми, понеже той е момент. Предпочитам да направя... Пуснати. Пуснат ли е клипа? Да, пуснал съм го. Аз да говоря и ти къде отиваш? Никъде не отивам. И ако искате някой да гледа мен и Мартин, как снимаме на въпроси, отговори, предизвикателства и такива неща, пишете някакви предизвикателства долу в коментарите, ще ги почетем. Само ако искате, аз имам 2-3 клипа с предизвикателства на моя канал. Хора се скръпки по-зимовки да стане отвън. Да, сега да ви кажа, предпочитам да снимам 15 клипа по 15 минути, а не да снимам един клип, който е 50 минути, да го правя 60 пъти заради фейлове. Човек, аз сега ще играя такова сигурно. Ще играя GTA. Добре, видяхте миналата игра как я завърших. Когато аз свърших, другите още не бяха приключили. Да, вие не видяхте, аз бях на пауза за да брат ми. Нещо е идиот. И сега мисля, тук да подсъкам с нам горе-долу така едно, което ми дава да игра с него. Карпинг. Така да го бъде сами така мъчето. Адското Рено е. Марто! Да. И аз приза на клипа. Добре. Пусни го. Хора, ако с Кико обсъдихме току-що... Аз ще кажа. Да. Хора, ако този клип събере 10 харесвания, всъщност 15 харесвания, ще си дадем личните наши скайпи. Или ако събере 20 харесвания, аз лично ще направя фен скайп. И аз ти дам личния. Да. Понеже аз обичам да правя фен скайпове, понеже са кефа да ги правя. И в фен скайповете, само да ви кажа, се казвам кога се има стримове и кога се има епизоди. И се определям всяко е такова... Не, това не е добра идея. Що? Защото, ако примерно 3 човека да последват, ти на всички трябва да им пишеш и да им звъниш и да им казваш, да ще има стрим. По-добре в YouTube да го казваш. И епизод. Да, по-добре да има... се направя... Защото ти ще пишеш на 3 човека, който да последва. Или, знаеш какво, аз имах предвид да направя просто една група с всичките ми абонати и
И просто пише един път това и те си решават. И те разбират. Който искаш да ги изкара точно. Няма да ги караме на сила. Се ви дадем, искам, когато ни ви дадем на нашите скайпове, искам да ни пратите покана, ние ще ви приемем и ние ще ви пратим покана, да ви ще ни приемете. Дали ви ще не знаете скайповете. Човек, като слушаш клипа, само ми кажи кога ще го свържеш, че имам нещо да ти кажа. Добре, сега малко ще го свърша. Сега на кой място си, човек? Какво? На кой място си? Ами, играя с една бързка колежка, която там ми дава да играя с нея от време на време. И понеже аз съм много голям нуб с полите, които не са мои, и не завърших на чак толкова добро място, даже завърших на много лошо място, завърших на 8 от 8. Човек, сега снимаш ли? Или си спрял клипа? Сега го спрям. И не го спирай! Няма да го спра, добре? Чуйте, Марта, кой бяга по-бързо от циганин с телевизор? Никой! Брат на зиликето! Искаш ли да ти кажа нещо? Кой бяга по-бързо? Искаш ли да ти разкажа един вид? Един човек се състезавал с... един човек си купил Ферари, се състезавал с някаква лада. Ладата го минал. Човек се отидил. Човек нищо не ти чува. Не ти разбирам просто. Кажи ми го после след клипа. Добре. И хора, само нещо да я кажа. Не съм питал Мартин, ама ако искате, напишете долу в коментарите, може да направим на някой ден Лига с фенове. Не, аз не играя Лига и не обичам Лига. Омигъл. Омигъл. Тогава може, да. Да, който иска. И скоро мисля, може да си теглим на компютъра Team Fortress, аз и мога да играете с нас. Понеже Team Fortress, даже Кико само ти кажа, че се бъде малко нечестно, защото аз имам, ако сме от различни отбори, и аз съм с базуката, ще убивам един хит, защото аз съм с почти най-силната базука. Макар и да се сърдиш, нали? Хубаво. Колко минути стана клипа? 13, сега го спирам. 13 или 11? 13. Човек, това беше най-якото нещо, което съм правил. Скачам от едно скокче и първият е пред мен и аз му се стоварвам върху главата. Това е само това, като играем. Да, човек, това е брутално. Човек, ако искаш, аз принципно те правя, като свърша състезанието, тогава спирам клипа. Аз няма да мога, защото ще го направя 15 минутки. Ако завърша първи, само да ви кажа, се завърша първата обиколка. Добре, не мога да разбера. Умирам един път и ме изпреварват 8 човека. Това не е много тъпо, бе. Много такова нещо, ама не. Човек, аз в момента стигна Асфалт 8. О, човек! На какво си го теглиш? Това е на телефона. Човек, честно да ти кажа, на таблет, ти знам, че имаш таблет. Знам, обаче не го знам къде е. Аз предпочитам да играя на таблет, не защото ми е по-лесно, просто ме кефи повече, защото менюто на таблет и такова е разположено по друг начин, да това ще бъде този клип, надявам се ви хареса. Твоето е Асфалт 8, в смисъл Асфалт 8 и 2 точки Airborne. Да, това ще бъде този клип, надявам се да ви е харесало и довиждане.